следващия път? Следващия път са да изисква от окръжен съд доказателства, които са събрани по другото дело, което предстои да задържим. Именно поради тази причина не бяха предоставени за днешното съдебно заседание. А какви са тези доказателства? Твърди се, че има разговор между Рангел Визюрев и подсъдимите лица по настоящото производство и извършен оглед на този запис, оглед на ВД. Те първо ще предстои да се запознаем с... Този разговор е след убийството? Не мога да коментирам доказателства, които са по делото на окръжна прокуратура. До този момент, на база всички разпити на вещи лица, има ли основания според вас и от разпита на Визюрев за промяна на обвинението? Към настоящия момент не са събрани такива доказателства. Благодаря.